Библиотечният стерилизатор използва ултравиолетови лампи, които неутрализират на почти 100% плесени, бактерии, прахови частици и алергени. Самата обработка варира от 30 секунди до 10 минути, в зависимост от замърсяването на книгите. Вчера получихме и сложихме машина за стерилизация на книгите. Това е един много важен апарат за работата на библиотеките. Знаете, че в книгите се съдържат голям брой патогени, прах, алергени и възможността да получим тази машина не дава възможност да ги дезинфекцираме. Стерилизаторът изключително много улеснява работата, особено сега в условията на COVID. Ако до сега профилактиката на книгите е отнемала от 48 до 72 часа, то сега това се случва за минути. Почувстват се на отворен прозорец след всеки читател, преди да влязат в фонда за свободен прием. Всяка книга с кърпичка, с дезинфектант и на течение. С машината това усилие вече не е необходимо. Въпреки въведеното изискване за зелен сертификат, потока от читатели в общинската библиотека не намалява, дори и през последният месец. Горна Оряховица е град, който много се чете и радостта ни е, че повечето имат такъв зелен сертификат. Колектива сме вакцинирани на 100% и затова можем да пускаме и читателите до вътре да влизат. Освен книгите от текущият книгообмен с стерилизатора, се дезинфекцират и изданията от всички хранилища, както и от специалният фонд, където се съхраняват най-ценните експонати.